Добър ден на всички! Днес ще ви представим комплект номер 300 от електрическите конструктори на Smart Games. Нека започваме. Този конструктор е по-необикновен от другите, защото в него се съдържа едно нещо, което децата обожават, а това по-точно е динамото. Децата работят много лесно с него и се оказва, че вече не много деца го познават. Както всеки един от нашите комплекти, той идва с книжка с инструкции, всичко е много лесно за работа, много бързо се работи с него и забавата е гарантирана. Както виждате, могат да се направят много схеми с номер 300. В описанието на продукта може да видите по-подробно какво може да направите с него. Както казах, имаме и динамо. А сега можем да направим едно бързо експериментче, за да ви покажем как по-точно работи нашето динамо. И това, което аз правя лично с децата, е първо да сложа динамото, след това да го свържа с по-дългите връзки. Така децата нагледно виждат как работи електричеството и всъщност как се произвежда тока. Много обичам да ги карам. Първо да започват да въртят динамото, когато е изключена веригата. И те са изключително изумени, защото, както виждате, нали, нищо не се получава. В момента, в който я включим и започнем да... Съответно, вентилатора започва да работи и децата виждат как се произвежда електричеството. В момента, в който вече се поизморят да въртят и видят, че това не е чак толкова лесна работа, прибирам динамото и веднага на негово място слагам батериите. Така децата всъщност виждат нагледно колко по-лесно се работи с тока.